Така. Здравейте, фиенове! Сега тук решим да направим едно кратко видео, ще се опитам да е кратко, за медалите, които съм спечелил в участие в състезания по бягане, един по ездене всъщност има. Като за някои това са сигурно там, как да кажа, малко или маловажни медали. За мен това си е постижение, тъй като аз цял живот не съм бил бегач. Започнах да се занимавам с бягане преди, може би, 3 години някъде. Не знам дали има и 3 години. И ето сега почваме. Това е първият ми медал, който е от Каланджа. Това състезание са Каланджа, маратон Каланджа се казва, където бягах около, мисля, 13 км, въпреки че не го пише на самия медал. Но първото ми състезание е изобщо, така че е много ценен за мен медал в трейл бягане на около 13 км. Продължаваме с медалите от 21 година, всички тия са от 21 година, тогава започнах. Сега сме 23 година, септември началото, който не знае. Така, втория е, мисля, че това беше второто състезание, Трявна ултра, 23 км са води, той е малко по-малко от 23 км, но няма значение, ето медалчето. Един от най-красивите между другото и много тежък такъв масивен медал. След това продължаваме с, ето това ми е обиколка на велообиколка на Северозапада се казва. И там участвах на 45 км, където единственото ми между другото качване на подиум. Може би просто защото беше на сравнително малка дистанция, като за останалите колоездачи, но аз пак съм изключително доволен. И единственото, което съм участвал с кръвно, пак да кажа, спечелих ракия и вино, което така и не изпих, но няма значение. Беше много приятно. Медала е във формата на шивици, такива български килими се едно, защото е от чипровци стартира. Където, знаете, там килими тъкат. Така, и последните два медала от тази 21 година всъщност са и може би най-големите ми, така да се каже, постижения. Първо беше ето това, Софийски маратон, където участвах на полумаратон, Уизер София, и следващия е пък най-доброто ми постижение, и всъщност аз на други полумаратони тогава не съм стартирал шосейни, така че маратон Пловдив, 21 година, изключително пак масивен, тежък и приятен, релефен медал. И минаваме към 22 година, където участвах само на 2 състезания. Виждате, тук имаш 4-5 медала. 22 година участвах на 2 състезания, като едното, не знам кое беше по-напред, това беше Постбанк Бизнес Рън, т.е. щафета всъщност от 4 човека, по 4 км стартираме. Шосе, разбира се. Тук ми е, така да се каже, най-доброто постижение за 4 км да бягам. Изобщо раздадах се много. И София Morning Run. Това се случва в Борисова градина и затова е такова формата на слонче медала. Също много си го харесвам. И минаваме вече към тая година, 23-та, където до тук имам 2 медала. Едното е Лудогорски маратон, който мисля, че това е гора и имам чувство, че мога да се ползва и за отварачка, ама те вече берите нямат нужда от отварачки. 21 км трейл, изключителна кал беше, това беше най-такова любопитното състезание от тази гледна точка, защото беше много трудно, просто тежко се бяга в кал, да знаете от мене, не е ясно, но да си знаете, 21 км трейл. И Трявна ултра, където втори път участвам, чухте в началото имах Трявна ултра. Това е първото състезание, на което участвам втори път. И така, сега няма да казвам какви състезания още ще се включвам тая година, защото няма смисъл, по-добре като ги направя, тогава да запиша, ако нещо направя. Код такова. Нещо забравих ли, бе, тати? Да. О, чакай, че котка да иска. Да, вярно, всъщност да. Значи 3 състезания имам тази година, ето го. Търново ултра забравихме, където е много по-кратко, 14 км ли беше, обаче денивелацията е огромна. Имаш видео в YouTube. Като за 14 км, мисля, че около 600 метра и кусур беше. Доста ми се увидя, честно казано. И тук любопитното е, че тия медали се сглобяват един с друг.
И дори ако спечелиш още там от 2 състезания, ще стане цял огромен медал сега. И така, дай Боже да ги спечелям. Това е от мене, надявам се, че ви беше любопитно.